началото. Като най-добра приятелка искам да ти направя много готин подарък. Подарявам ти любимите ми обици. Харесват ли ти? Толкова са яки! Чуваш ли колко е развълнувана Аби? Нека да е малко щастлива. Не ревнувам от Даяна. Дори фалшивото приятелство с Аби е изпитание. Да, хайде. Хайде! Добре, Аби, благодаря за подаръка. Ще се видим утре. Ще се видим утре, най-добра приятелко. Аби е толкова странна. Приятели, ще се опитам да разбера какво е намислила Аби. А вие сложете лайк, абонирайте се за канала. Очаквайте нашите страхотни нови серии. Всички вие, до следващата ни среща. Чао!